Здравейте, аз се казвам Петко и съм тук да ви разкажа за едно мое нелогично решение, което взех преди 2 години. Тогава аз реших вместо да ям любимия ми десерт пащеж денашта на Лисабонския бряг на Атлантическия океан, или вместо да гледам тенис на централния корт на Уимбълдън в Лондон, или вместо да пуша трева с любимите ми приятели по каналите в Амстердам, или вместо да слушам скучните колеги финансисти на моето гадже в някои от най-яките парижки барове, аз реших да се върна в България и да стана държавен чиновник. За много хора това е абсолютно нелогично и няма никакъв смисъл, но аз съм тук да ви разкажа защо направих този избор. За да ви разкажа това, трябва да ви върна повече от 20 години назад, в ранните 90-те. Един тъмен, мизерен, но все пак вълнуващ период в историята на България. Не знам повечето от вас какво са правили в този момент, но една немалка част може би е правила нещо подобно на това. Това е един от по-мирните моменти през 90-те години. Това е митинг, празнуващ годишнината на вестник Демокрация. Аз съм правил нещо подобно и може да ми видите, това съм аз на снимка на жълтите павета пред БНБ и гледам пред всъщност в посока на моето бъдещо работно място, президентството, където се озовах само 20 няколко години по-късно, без да подозирам много. Ако трябва да ви кажа защо аз не се занимавам с това, аз може би ще успея да открия 3 причини. Две от тях виждате пред вас. Първата всъщност открих вече. 90-те години, когато аз съм роден, беше един изключително бурен политически период. Всичко беше политика и не е особено изненадващо, че аз в момента проявявам такъв интерес и искам да се занимавам с политика. Другите 2 причини са тези. Отдясно виждате моята баба Ана, която дълги години е била професионален колездач. След това тя започва да работи за спортния тотализатор. А в ляво виждате моята майка Констанца. Констанца е била един изключително смел и талантлив журналист. Една основна разлика между тях двете е, че Ана е вярвала изключително много в комунистическия режим и миналото на държавата, в която е живеела. Докато моята майка Констанца е вярвала изключително много в демократичното бъдеще на България. Живейки в тази среда, от дясно чувах БСП, от ляво чувах СДС, няма да ви очуди, ако ви споделя, че едно от първите имена, които се излязе от моите уста, е това на Ани Крулева. Ако отворите Google, проверите коя е Ани Крулева, ще разберете, че по това време тя е била началник на Държавната следствена служба. Така че още, може би на втората минута, ви обяснявам защо аз наистина искам да занимавам с политика и изненадата също не е толкова голяма. Преди това бурно политическо начало на моя живот, т.е. извинявайте, след като съм се занимавал с Ани Крулев, държавно следствие и така нататък и съм бил по митинги, аз имах един по-обикновен период, в който исках да стана таксиметров шофьор и да карам бялата Шкода на моя чичо Христомир, която виждате отново на екрана зад мен. Но не станах таксиметров шофьор. Скоро след това започнах да мечтая да стана тенисист. 9 годишна възраст. Обожавам тенис. Не станах професионален тенисист. Но така или иначе има Григор Димитров, така че загубата не е огромна. След това, в този период, когато и този период премина, аз продължих да си играя тенис, но си мислех, че започвам да се ориентирам към журналистиката. Подобно на моята майка, подобно на моята сестра. Но реших да не ставам и журналист. Когато бях на 18, благодарение на моя любим роднина, аз имах възможността да замина за Великобритания и да уча там. И след това започна един 6-годишен период на диво пътуване из цяла Европа. Наистина не знам точно къде вече не съм бил в Европа. Бил съм на повечето места. И толкова пътувах по едно време, че наистина куфарът ми, както виждате, буквално се сцепи, трябваше да го облепим с скоч, за да задържа нещата, които имам. Последното място, на което бях преди да се върна в България преди 2 години, беше Париж. Тук виждате как с мои колеги от маркетинг агенцията, в която работех, играеме мини-тенис в двора на нашия офис. Това беше място, където можех да си дигна краката на бюрото, ако искам да пия бира, да пуша цигара и така нататък. И беше едно наистина много леко и приятно място да бъда. Само месец по-късно, след като тази снимка беше направена, аз се озовах ето тук. Това са коридорите на президентството на Република България, където аз започнах да работя през септември 2015 година. И така също направих това не особено плавно професионално преминаване от това, което правих преди, към държавната администрация.
Днес аз съм част от екипа на Столична община и работя по проект Зелена София, който цели да направи София един по-устойчив град. Да дишаме по-чист въздух, да стигаме по-лесно и бързо от точка А до точка Б, да имаме повече зелена и изобщо да повишим съществено качеството на живот в София. Това е моята задача днес и това е наистина най-изключително интересна работа, която влияе на много хора в нашия град. Историята, която ви разказвам в момента, всъщност не е толкова уникална. Сещам се веднага за петима души поне, които са правили нещо подобно на мен. Хората, които виждате, са едни изключително образовани млади хора, както е описано в материал от 2012 година. Те също са работили в държавната администрация. Мария, която виждате най-вляво, е учила в Харвард и се оказала по едно време в държавния архив, където е прекарала известно време. Сюзан, която виждате най-вдясно, пък е работила в Министерството на икономиката и туризма. Павел, който виждате по средата, подобно на мен, е работил в президентството. Отново казвам, те са изключително образовани, решили са да работят в държавната администрация, но общо днес между тях е, че нито един вече не е в държавната администрация. Това означава, че има достатъчно наудничеви хора, които имат ентусиазма да влязат в държавната администрация, да помогнат с уменията и съзнанията си, но нещо не ги задържа там. И това е нещо, което ме притеснява и искам да променя. Един глобален тренд, ако мога да използвам тази дума, е това не да има просто повече млади хора в държавната администрация, ами да има все повече млади лидери. Най-вляво виждате президента Макрон, който сега е най-младият президент в историята на Франция, едва на 39 години. След това виждате Себастиан Курц, който стана най-младият канцлер в историята на Австрия на 31. След това виждате посредата Махари Блей, който стана най-младият представител, народен представител в парламента в Великобритания. След това виждате Ричи Блей, който стана един от най-младите представители в Общинския съвет в Нью-Йорк. И след това виждате Ким Чен Ун, който не е по избор, също е един доста млад лидер. В България има няколко подобни аналози. През 1991 Филип Димитров едва на 36 години става министър-председател на България. Жан Виденов, за съжаление, също става министър-председател на България през 1993 година, отново на 36 години. И господин Сергей Станишев става министър-председател през 2005 година на България, която е на 29. Извинете, 39. Но тук е момента, в който е важно да отбележа, че не говоря просто за възрасти, за млади или за стари хора и не се опитвам да направя това разделение. Това е изключително важно. Това, което искам да обясня, е, че поколението, от което идвам аз, има различни ценности и умения, което аз мисля, че може да са изключително ценни в това как се управлява една държава. Давам ви пример, за да продължа от идеята ми, която споделих преди секунда, че всъщност това е един наистина едно явление да има все повече млади хора, които се въвличат в политиката по целия свят. Думата, която Оксфордския речник избра през 2017 година, дума на годината е Youthquake. Тя описва включването на така нареченото милениал поколение в политическия живот на страната там. Миналата година имаше парламентарни избори и милениал поколението се ориентира активно към така наречената лейбъристка партия, която седи в център ляво. И тук стигам до уменията на това поколение. Това е поколението, което създаде продукти като Facebook и смалиха страшно много света. Вече може да комуникираме с хора, които са на другия край на света за секунди. И това е поколение, което има капацитета да създава технологии, които създават прозрачност. А прозрачността, вярвам, че имаме консенсус, че е нещо, което е изключително нужно в държавната администрация. Аз чувам на все повече технологии и начини да въведем елементи в управлението в държавната администрация, които биха повишили нашето доверие в това. Аз мисля, че ние имаме изключително нужда от това. Аз казвам, че трябва да има повече млади хора в държавната администрация и в политиката и един начин, който може да направим това, е да освободим малко работни места. Аз имам идея как може да освободим около 25 000 работни места и споделям следното. В държавната администрация работят повече от 140 000 души, всеки десети от тях е в пенсионна възраст и мисля, че наистина има време. Може би е време да си починат и да правят нещо друго. 10 800 работни места са заети от хора, които са били част от държавна сигурност. Аз съм абсолютно убеден и вярвам, че хора, които са имали активна роля в това да разкъсват тъканта на обществото от самото му ядро, нямат абсолютно никакво бъдеще в бъдещето на нашата страна и те трябва да напуснат възможно най-скоро.
Казвам, че ще има 25 000 работни места в държавната администрация, но въпросът е кой ще ги запълни. Не е тайна, че все повече и млади, и не толкова млади хора напускат България. Новината е, че колкото повече напускат, толкова повече хора се връщат. И тук може би е добре да вземем пример от няколко държави в нашия регион, Централна и Източна Европа, които имат активна политика в това, в посока това да привлекат повече хора, които вече са напуснали държавата. Давам ми пример с Унгария, която дава стипендия от 330 евро на месец на хора, които се връщат, например, от Великобритания, обратно в държавата и се опитват да се интегрират в обществото, което неотдавна те са напуснали. Румъния, например, пък дава да прави инвестиция от 40 000 евро до 40 000 евро в бизнесите на млади румънски предприемачи, които са работили преди в чужбина и се върнали в Румъния, за да развиват бизнес в тяхната държава. В България имаме подобни примери. Фондация Тук-там се занимава активно с това да повишава качеството на образованието на българи, които са учили навън, взели са опит и след това те се връщат в България, за да работят тук. Имаме и пример от частна компания, която дава еднократни стипендии от 5000 лева на хора, които се връщат в България и също така им предлага работно място, разбира се, ако те изпълват очакванията и ако те имат уменията, които са нужни на тази компания. България се нуждае спешно от такава политика, за да сме конкурентно способни и за да направим така, че в България има повече млади хора, които да запълват тези позиции, за които говорим. Моята мисия е да убедя повече от хората, които са тук и повече от хората, които ще се връщат, да работят в държавната администрация. И не само да работят в държавната администрация, но да стават политици. Взимам пример от две кампании в Штатите и в Бразилия, които са концентрирали усилията си точно върху това. Да окуражават повече хора да стават политици. Те получават менторски съвети и понякога дори получават финансиране за техните кампании, било то за общински съвет, за парламент и така нататък. Това е изключително важно и аз вярвам, че това е посоката и това е нещо, което аз се надявам, че в бъдеще най-скоро ще се занимавам. Нещо, което ме кара да се чувствам изключително позитивно настроен и да вярвам, че това, с което ще се взема, е абсолютно възможно, е работа на Заедно в час. Бих искал изключително много да похваля техните усилия, защото в последните 5 години те успяха да върнат десетки, стотици, може би дори млади хора от чужбина в България, за да станат учители и да ги пратят по местата, където те са най-нужни. В момента това е мой бивш колега Петър, който обучава деца в най-затънтените краища на България и те им дава шанс да имат по-добро качество на образование, което пък след това им помага на тези деца да имат по-добър живот. Вярвам, че това е възможно и в друга посока и се надявам аз да съм успешен в това ми начинание. Започнах се с снимка на митинг и завършвам с снимка от протест от само преди няколко седмици. Аз вярвам, че е важно да заявяваме своята гражданска позиция и на площада навън, и на дигиталния площад в Фейсбук. Но нещо, което аз искам да окоръжа отново повече хора да се включат, е да взимат активна позиция да работят по проблемите, които те сочат. Поради тази причина аз работя в администрацията, в момента в общинската администрация и се опитвам по някакъв начин да се грижа за проблемите, които съществуват и които аз виждам в нашето ежедневие. Затова, ако трябва да запомните нещо от последните 15 минути говорене, ще ви помоля това. Ако вие сте в позиция на човек, който трябва да даде съвет, на човек, който е по-млад и се колебае в каква посока да тръгне, опитайте се, може би, да насочите неговото внимание върху политиката, върху държавната администрация. Това е една работа, която е изключително вълнуваща и изключително важна. Тя влияе върху живота не на няколко клиенти, които тези хора бих имали, ако работят в една софтуерна компания, ами тя влияе върху живота на всички граждани или в града, или в държавата. Затова, ако видите някой млад човек на бюлетината съвсем скоро и той е млад, дайте му, може би, своя глас на доверие, защото ако ние не променим героите в играта, която виждаме в последните години, няма как да видим активна промяна. И трябва да го направим скоро, защото, както казваше човечето от предаването, минута е много, няма време. Благодаря ви много за вниманието.